Никога не знаеш къде може да срещнеш непречупена жена. В този епизод се срещаме с Марина. Марина представи книгата си "Ти можеш и силата да полетиш" преди около месец и половина в централната част на Габрово. Този запис го правим в музей Етър, в музейния център. На втория етаж има една впечатляваща изложба, която посетителите могат да видят. Изложбата е на Лек Хасинг, световно известен фотограф. Изложбата се казва "Жените носят света". Много тематично, Марина. Здравейте и благодаря от сърце за поканата. Тематично не е думата, ами то е буквално е така. Няма да те дискриминирам като пол, но искам да ти кажа, че от жените се движи света. В крайна сметка това е сила. И тя не е сила само от жени за жени, а е сила за света. Аз дори смятам, че както е казано на много назад преди нас, зад всеки успял мъж стои една велика жена. Много се радвам, че снимаме на фона на тази изложба. Много е тематично, предвид предстоящият 8 март, който ще дойде, така или иначе. И не случайно пък защо казвам благодаря от сърце, защото това, че предвид дейността, с която се занимаваме, не изключва мъжете в нашата дейност, не изключва и вашата сила като допълнение, като цяло. Започнах с това, че къде ли не могат да се срещат непречупени жени и къде ли не може да се срещнат лидери, тъй като ти си лидер в определено направление, в определена общност. Познавам те по-скоро като физиономия от преди години, от заведение в централната част на Габрово и честно казано не съм си представил, че бихме могли с теб да водим този разговор като автор на книга "Ти можеш и силата да полетиш". Какво можеш и откъде ти дойде силата да полетиш? Много добре започна с това, откъде ме познаваш. Нали? Ние сме малък град, малка област, малко населено място. Предвид тематиката на книгата, искам да ти кажа, че това и днеска го говорихме, нали, с групата, с която работим. Буквално човек трябва да си направи самопризнание, но в тази тема може би трябва да е публично, за да ни чуят всички. Това е първосигналното "ти можеш". Всичко сметено под килима реално, какво можем после? Ние можем, но не на 100%. Така че тук търсим определено в едно поприще силата. И нашата вече работа в спецификата на това, което правим, е да намерим силата на всяка една. Какво може тя всъщност? Да им отключим потенциала. Кажи за групата, защото оставам и аз някакво неведение. Коя е тази група, с която работиш? Работим с целевата група. Това са преживели насилие жени. Вече няколко години и повече от 3 години от учредяването на фондация Fly, така че тази книга излезе точно в момент, в който ние трябваше да покажем реално добрият пример, за да не остава обществото с въпроси коя е тя, или защо на нея, или какво искам да покажа. Не, напротив, тя е, бих казала, точно в десятката и я четат основно целева група, макар и тежко да я четат, всъщност това им помага. И ние за това го направихме. И няма нищо срамно, нали, в това, включая и при мен, за това, нали, говорим този разговор. Дали сме работили в заведение, в кухня, счетоводител, абсолютно насилието няма прослойка. Това е нещото, което е между 4 стени и ние слагаме маската всяка сутрин и излизаме. Ето това, което ти казваш,
Аз не съм и предполагал, че водим този разговор. Аз също не съм предполагала, че на мен ще ми се случи, но не искам да се случва, искам на все по-малко хора да се случва. Просто мисля, че с добрия пример, с това не е показно, а по-скоро показваме какво трябва да се случва. А то е това да не мълчим. Но да го направим и да го покажем по един деликатен начин, по един начин, по който да е в помощ на тези, които ни гледат, тези, които ни слушат, тези, които ни следят. Ти разказваш за твоя случай на домашно насилие, като си избрала да махнеш имената от книгата, но даваш да се разбере, че става въпрос за теб и ти си лицето изведено напред. Разказваш, бих казал, безпощадно за своя живот, като оценка на действията си, на преценките си. Аз съм искрена със себе си в тази книга. Да, може би думата важно. Безпощадно не беше точната, а искрена. Безпощадно е въпрос на гледна точка. За други биха го нарекли безскрупулно, безкомпромисно, цинично дори чувам, вулгарно дори. А ние всъщност толкова много спестихме. Това е самата истина, защото не искахме да избягаме от тази концепция. Да се види от първо лице в много близка дистанция, да се усеща докато се чете. Точно е това чувство, нали, сякаш си там. И не е въпросът тук, на моята дъщеря няма да се случи, на моята сестра няма да се случи. Не ще. Въпросът е да не съдим тези хора. Тези хора в случая аз. Защо ако казвам да не съдим това, хората, да не съдим които жертвите. са станали жертви на насилие. Да. А срещала ли си случаи, в които жертвата на насилие е осъдена? Да, включително ние имахме такъв. От обществото, ако кажем, става твърде общо. Кой съди жертвите на насилие? По принцип съдебната система, въпрос на съдебни дела и практики. Жертвата обаче, това е последното нещо като черешка на тортата, ако мога така да кажа. Съдебната система е последното нещо, което я касае дали ще я осъди, но е пък първото нещо, което и натиска бутона за справедливост. На практика се оказва съдебната система много важно нещо, ключово важно. А обществото я съди до степен, доколко тя е готова да приеме, че да, окей, ние сме се издънили. Нали? Ние сме попаднали на грешния човек. Тази книга имаше за цел, докато я писах, да покаже, че много ме дразнеше мен мотива на обществото към жертвите. Тя си го търси и тя си го проси това. Не е така. Има жени, включително и аз съм била в такъв период назад в годините, където на практика ние живеем като роботи. Толкова автоматизирано оставаме, водим с децата, където ги водим, работим, изкарваме, нали, прехрана, прибираме се домакинство, хобита имаме, спортуваме, примерно. И в един момент, нали, как обществото си представя точно, нали, че ние се оглеждаме и търсим, нали, такъв тип човек. Но ние наистина имаме нужда от партньор и аз винаги ще го твърдя, че така е устроен света. И много работим, нали, в нашата групова терапевтична работа да ни остават с това впечатление самите бивши вече жертви. Край аз съм сам, заклеймосан, никой няма да ме вземе. Това ми напомня преди години. Моя дядо, Бог да го прости, ми казваше: кой ще ти вземе с дете след време? И тук, нали, някак си се повтаря един цикъл такъв патриархален. А не бива да е така. И за това се радвам, че снимаме на фона на Жените носят света. Когато представя книгата си първия път, мисля, че имаше и следващо представяне, но аз присъствах на първото представяне. Докато ти говориш, аз си дадох сметка, че когато съм израствал през 80-те години на миналия век, в квартала ни много голяма част от семействата живееха точно такъв живот. Имаше домашно насилие. Да. Имаше едно единствено семейство, в
което те бяха много обикновени хора. Съпругата шивачка, съпругът и той някакъв, да кажем, шлос. Не знам точно каква му е била професията, но не бяха някакви елитарни хора. Но с интересно мислене. В събота тя отиваше на фризьор, а пък той пускаше пералнята и простираше на терасата. И когато го гледаха съседите и цъкаха с език. Да. Гледай го, този мъж подчехал. А той не беше мъж подчехал, нито тя беше някаква властна жена. И си дадох сметка, че това е едно от малкото семейства, които остаряха и да са живи и здравите, продължават да си живеят заедно и можеш да ги видиш с автомобила, сега живеят на село, връщат се двамата. Ето равноправие, ето ги здравословните отношения. Ето го. Тогава обаче не са нямаме сменени ли- тук ролевите модели. Не сме ли се развили от тогава като общество? Ние сме Как се развили, така? ама той въпросът че трябва да е на къде. Накъде? На къде в някои аспекти наистина деградация, в други аз мятам, честно казано, че свободата стана свободия. Хората ни направиха разлика между наратива законовия, между морала, между ценностната система. И всъщност е тази празнина, и то назад много преди нас, както ти казваш, сме отраснали в едни години, общо взето им берем плодовете. Сега мога да кажа от наблюдение така лично и в работен план, че съм близо до това нещо, какво ни чака за напред. Но знаеш, аз мисля, че 80-те, че и 90-те години много малко жени биха тръгнали да напишат книга, биха се изправили пред обществото и да разкажат: с мен се случи това. Точно по този начин. И ето, сега ти си написала книга. Аз правих интервю с жена, която от Лондон е написала. Тя живее в Лондон, също е написала книга. В Стара Загора правих интервю с друга жена, която в разказ излага своята история. То само това е начина. То друго няма. И то това не е и работа. Всъщност не е задължително да пишат книги. Изкуството не винаги е свързано с продукт, така да го кажа, който ние да изведем напред. Могат да имат изобразително изкуство, могат да имат съвсем други арт-преживявания и бойни изкуства, ако щеш, дори могат да се занимават. Изкуството под форма на всичко, което ги удовлетворява и им доставя този 1-2 часа, те да бъдат себе си поне, нали, този 24-7 часа маратон. Да, и това те разказват историята. Преди се криеше. Беше срамно да кажеш: в моето семейство се случва такова нещо. Виж сега, и сега ги е срам. И сега, като дойдат при нас на консултация, вижда се това нещо. Има го това поведенческото, как да дойда, кога ще е удобно. Аз трябва да обясня в много предварителни разговори, че това е конфиденциално, че това е за тях добре, че са в защитена, контролирана среда. Просто обществото не е свикнало да има и от другата страна толеранса. Толеранса на какво ми се случва. Аз имах късмета да попадна на разбраната ответна страна. Но ако не попаднем на хората, които трябва да попаднем. Добре, нека влезем в малко конкретика. Правим уговорката, че ако задам въпрос, на който ти не искаш да дадеш отговор,
казваш ми не мога да ти отговоря или не искам да отговоря на този въпрос, тъй като говорим за твърде лични неща. Какво се случи накратко твоята история? Моята история, да, тук е избита. Може би като не съм я разказвала, ти ще имаш честа за първи път така публично. Моята история е точно както ти казах, работеща млада жена с задачи ежедневни, динамично е всичко. Естествено, нали, че съм била сама, че съм имала нужда, нали, да имам човек до себе си. Това, който го отрича, просто но говорим за човек, с който ти да си партньор, да си екип, да е твой човек. Сега тук, защо ти го казвам? Защото има една ловка по-нататък да видя дали си я забелязал. В един момент, нали, аз се запознавам с такъв човек. Предвид, че тогава съм била жена, която по-трудно се е доверявала, нищо общо с сега, много така стъпвах и разлиствах. Не като сега, нали, да си себе си, да си енергична, да предоставяш на хората около теб, разбира се, при свое желание, това, което можеш. Като чувство, като енергия. Аз тогава съм била по-обрана, айде така да го кажем. Говорим в тези отношения. Ние какво работим и с какво занимаваме или към отглеждане на дете. И в един момент, нали, при мен влиза в живота ми човек, който едва ли не е готов да е твой човек. И ти, така, колкото, нали, да имаш ни стереотипи и предразсъдъци в твоето съзнание, що пък да ни пробвам? Ако види обаче ответната страна, че не си много склонна, той ще натиска, за да станеш склонна. Чакай сега, нещо не ми е ясно. Питай ма какво не ти е Склонна ясно. към какво? Към и казваш... бързи отношения, един вид. Ами той човек се влюбва. Какво сега бързи, бавно? Ето, виж твоята, нали, гледна точка и човека се влюбва. Да. Да. Всъщност, по-скоро човека не се е влюбил, защото на по-късен етап, нали, излизат съвсем други фактологии. Но прави така, че Марина да се влюби. Нали, тук ще говорим за моето име да използвам. Защото, нали, аз съм автора на този шедьовър. Добре. Ти се влюбваш. Така, нормално. аз като се влюбвам. Вече тук хората, защо го казвам, на хормонално ниво, на биохимично ниво дори, мозъка работи по съвсем друг начин. Съвсем по друг начин ние действаме и движим света. Можем да направим абсолютно всичко, нали, свръхдопамини и всякакви нива, които са на макс, които ти се подхранват от този човек. И света е розов, очилата също са ни розови, всичко е прекрасно, но е супер интензивно и супер динамично. Здравословните отношения изискват малко по-бавно темпо. И тук да не звучи като обвинение за ответната страна, ами по-скоро за хората, които влизат като дами в такива отношения. Мъжа, смятам, който ни обича, ще ни бъде така, как да кажа, толерантен към нашето темпо. Това, ето, ново нещо ти казвам, което не съм го описала по този начин. На практика съм описала историята от А до Я, но нарочно заковах тук в началото, за да усетиш тази динамика, тази интензивност. И после вече е много късно за всякакви такива оправдателни мерки, които аз... Не, то няма нужда от оправдателни мерки. От книгата става ясно, че ти постепенно си изолирана от твоя близък кръг. Това става на много интересно психологическо. Човек, ако тръгне да разсъждава, как се е случило то, ако искаш, ще се срещаш с когото си поискаш. Веднага ще кажа как се е случило. Изобщо ни е срамно, даже е добре да го кажем. Когато имаш и си свикнал да живееш живот, който е такъв стандартен тип, в 12 пиеш кафе, в 1 обядваш, нали, разбираш какво ти казвам. Нищо извънредно от това.
но си енергичен човек, адаптивен човек. В един момент се казва се едно да си промениш ежедневието, начина. До степен, до която едва ли не и прическата не ти отива, и дънките не са ти окей, и облеклото, и изобщо, нали, там стигаме много навътре но това не се е случва от раз. Това се случва, хайде сега, вали, къде ще излизаш. Хайде сега, тук не са ти платили, защо не напуснеш работа. Хайде сега, нали, тая твоята приятелка, какво ти звъни в 9 вечерта? От ответната страна няма приемане на твоята личност. Ти там си призрак. Само другия индивид си е важен и тук е много добре да го кажа. Те не ни обичат на твоето, че се е влюбил човека, защото човека, който се е влюбил, той е приемащ човек. Без значение отново пола. Чувството за власт и контрол всъщност обичат, а не това. Няма го това приемане, няма дори, не можеш да отвърнеш в скандал. Ако отвърнеш, естествено, нали, физическото насилие на лице. Хубаво е Първата страница на книгата, първата страница, която, нали, извън заглавията и обяснителната част, започва много интересно. Цяла страница е изписана с това, каквото и да направиш, какво ще се случва. Няма да я чета, разбира се, цялата, но няколко изречения. Ще бъдете тормозени, че имате деца или че нямате деца, или че не може да имате деца. Ще бъдете обиждани, че имате доходи или че все още намирате работа и нямате доходи. Ще ви бъде вменявано чувство на вина бавно и мъчително за това, че не сте достатъчно добра, че не сте достатъчно привлекателна или обратното. Прекалено сте. Тоест, каквото и да направиш... Те са недоволни. И това е играта всъщност. Там много жени се проваляме всъщност. Ние искаме да угодим. През майчиния инстинкт, през ценностната ти система. На мене ми е говорено, аз докато растях, тихо ще мълчиш, защото какво ще кажат хората. Тоест, при теб започва във възпитанието от ранна възраст, или? Ами, не, че така съм възпитана, аз се бунтувам и до ден днешен с нали, тези патриархални модели. В крайна сметка, мисля, че ако живеем начин на живот, където хем да се отстояваме, хем да ни пречим на другите около нас, а това е толкова трудно за постигане, но не е невъзможно. Мисля, че това е прекрасният начин на живот. Да, компромис трябва да се правят и в личните, и в служебните отношения, и защо в цялото ежедневие. Единственият индикатор, който е добре да слушаме неотлъчно, това е нашата интуиция. И това е на всеки този вътрешен глас, който ти казва: не дей да му звъниш пак, защото нищо няма да се промени. Ма ние ако не го слушаме това, нали, аз и това съм описала. Ти не слушаш вътрешния си глас? Да, колко е важно да си го слушаме, а не да не го слушаме. Защото в крайна сметка но това е бягане на отговорност. Но ти се научаваш да го слушаш, да, когато осъзнаваш, че не си го слушала. Да, разбира се. И не слушайки вътрешния си глас, започваш едни по-дълбоки отношения. Дълбоки не е думата, те бяха по-скоро като изолирани, като болезнени отношения бяха. Това да споделиш, да заявиш някакви нужди беше абсолютно недопустимо. И реално ти си в една връзка, където ти си никой. И в един момент почваш да се питаш какво се случва, къде ми е предния начин на живот, къде съм аз, какво става тук? И съм сигурна, нали, гледайки ни после, че почти всеки си го задава в такива отношения, нездравословни, този въпрос. То стигнем ли до там да си го задаваме, не е добре работата като цяло. Въпросът е обаче правилният, който трябва да се задаваме. Какво правя аз, за да излезе, или какво правя аз? Нали? Не аз какво правя в тия отношения, то после е ясно, отговора идва. Въпросът е не да се обвиняваме, не да се съдим, не самите себе си, нали, да се довършим един вид. Защото това е
лекото обезличаване на личността. Това наново, нали, да съградиш и то не е по същия начин, а през други невронни връзки, нали, себе си, то си е труд до живот вече, но се случват се нещата. Въпросът е да го погледнем от тази гледна точка и да поемем отговорност. Да не оставаме и да не залитаме в това, той ще се промени, не няма. Или аз няма да си тръгна и да го оставя и горкия той миля, и това не е редно да се случва. Това пък за децата изобщо не искам да го чувам заради децата. Точно заради децата е добре да не сме в такива отношения. Децата след време служат за инструмент. Аз тук наистина ще окажа, смея да твърдя, че съм късметлийка, нали, че така са се стекли нещата, че реално нито брак, нито дете, нали, съм имала от този човек. Ти имаш син, който е от друг брак. Да. Всъщност не, ти каза, че нямаш брак с него. Ти от друг мъж. Да. Как се отнасяш той с детето? Зле. Ама зле не е думата. Пагубно зле, толкова и да кажеш е малко. Постоянно беше обиждан и злословено по негов адрес. Това е местене на лични граници и майката как ще реагира. Ако аз позволя, аз съм позволявала, нали, някой да ми говори, той е такъв твой син, и нищо ни кажа, или не се проведе някакъв конструктивен разговор, това означава, че ти даваш на този човек зелена светлина и той ще пробва още по-жестоки методи. В какъв момент, кой момент всъщност осъзна, че трябва да отново да започнеш да се учиш да летиш? Моят син беше претърпял побой и беше със счупена челюст на 3 места. Побой от кого? Не е редно сега да казвам. Смисъл побой от някакви... От побой му е счупването на челюстта. Да, но от побой от мъжа, с когото ти живееш, или от някакви други хора? От други хора, но ние не можем така иначе да кажем. Не е необходимо да казваме. Въпросът е да уточним дали срещу него е имало насилие в семейството. Не, физическо не. То е добре да го уточним. Та по успешност трябваше да бъде закаран на операция. И аз тогава, понеже то беше почивнини, изчаквахме доцент, изчаквахме настаняване в болница. И понеже бяха едни критични часове, а ние с него много си говорим, но така емоционална връзка имаме с моя син и той буквално беше обинтован целия и се получи, не мога му чуеш гласа, нямаш контакт с най-милото ти, а пък седи до тебе. И то не че е чувство за вина смазващо, защото не е точно така, обаче е едно такова чувство на безсилие, нали? И си даваш сметка всъщност. И точно тогава ми така просветление получих, както ти попита. И просто ми наделя това нещо, че аз пък няма да си дам тук така. И моят живот е важен, и този на детето е важен. Изобщо, нали, какво означава всичкото това нещо да се случва и какво на мене ми пука, имам ли човек, нямам ли човек, или най-важното да сме живи и здрави. И тръгнах буквално от не нулата, ами от... И вече това беше момента, периода, защото то не е, нали, някакви 2-3 часа. Това е много такава болнична и после, нали, такава грижа след това, нали, и ментална към това дете и ако щеш, нали, чисто респективно, нали, да бъдеш честен с него. И аз тогава седнах и това беше първият разговор, който проведох честно с него. Така и така се е случило, това е. И няма да забравя, нали, той като каза, аз
аз усещам, нали, какво може би се е случило, но за мен е важно, дори той почти си беше пречупил психиката. За мен е важно ти да си добре, мамо. За мен това много ме срина, защото това не са думи окей. Какво значи аз за него да съм добре? Значи това означава автоматично, че това дете влиза в ролята на родител или на партньор. Всичко се забатачва страхотно много и в един момент ето за това почнах в началото на разговора, какво отглеждаме, какво правим, как се грижим. И аз трябваше с много бързи оброчи, нали, да се съвзема, да се така набавим с енергия. Това се случва естествено като се отделиш от света. И това отделяне от света става примерно с книгите, без никакви хора, без съвети, без никакви такива странични неща. Да останем само голи с нашите сентенции. Нали, така да се приемем. И оттам насетне абсолютно първата ми работа беше да възстановим неговото здраве, после психиката, паралелно, нали, учебния процес да се движи, съдебни процеси естествено, които после решихме да прекратим. И в крайна сметка ние сме едни огледала на нашите деца, ама те на нас по-големи. Защото когато аз почнах, нали, да си правиш така постепенно нещата, нали, дали ще е ремонт в къщи, дали ще е още една работа, дали ще е с някакво хоби да се занимаваш, детето те вижда и някак си то няма избор, те си му личен пример. И тогава вече ми се затвърди, нали, тази посока, че на практика това трябва да се случва. Нямаме право на... Разделата спокойно ли мина? Разделата с кого? С човека, който те беше подлагал на домашно насилие. Не мина спокойно. Не мина спокойно. С такива хора съм казала и няма да спра да го повтарям. Не се разделят спокойно. Връзките не се късат. Да, как живее един насилник с мисълта, че е насилник? За тях те са си най-добрите хора. Те не гледат на тях като насилници, като на престъпници. За тях те са различни от обществото. Профила на такива хора е изключително харизматичен, първото, което е. Аз за това и в сесиите, груповите работилничките, които правим, и като дойде някоя девойка и каже, тук много ми хареса някой, аз щом ти е харесал с 300 наобратно. Мисълта ми е, че това бързото и всмукващите отношения веднага, на момента, не са окей. Това абсолютно изстрелва нашата невробиология в космоса. Ние не мислим и не правим адекватно нещата. Добре, нека да не ги зачеркваме все пак, защото двама души могат да се влюбят, всичко да се случи много бързо, даже може да се случи на момента и да са си окей хората. Да е взаимно. Да е взаимно, пожелавам на всички от себе си. Няма насилници, нито от едната, нито от другата страна, да няма манипулатори в лошия смисъл на думата. Моя съвет е наистина по естествен път да се случват нещата. Първо, без значение отделно от това, нали, след естествения път, ако има такава възможност, нека да бъде красиво, нека да бъде не сме на състезание, любовта е усещане. Да търсят повече даже не това бързо доставяне на тая емоция, а наистина да гледат на човека отсреща с уважение. Уважението тук на самата личност, дали мъжа към жената или жената към мъжа, мисля, че е основата на много добри насоки после за изграждане на много категорични отношения. Защото всичко се случва, ако тези двама човека не се уважават, ако не се приемат. Какъв е смисъл от всичко останало? И после влизат в един балон на двойките, как да кажа, изкуствено създадени от общество и от съдебна система и от социалните структури, ако щеш, където
всичко е строго измислено, вместо да е индивидуално, едва ли не трябва да са в кюпа с модерните времена, с кой какво карал, кой имал столче за детето, кой няма. Това са такива смазващи неща, където фокуса на всяка една такава жена, пък и не само, може би, на мъжа, като емоция, фиксацията ти е там, нищо, че това ти е биш партньор. Ти премина през институции. Да. Кои институции, как научи за тях? Защото срещнах жени, които ми казах, аз не знаех, че има такова нещо. Ние точно за това, когато създавах ФЛАЙ, когато я учредявах. ФЛАЙ е фундация. ФЛАЙ е фундация в помощ на жени, претърпели насилие. First Love Yourself е първо да обичаме себе си. Претърпели сложих думата, защото не всеки го преживява. Когато го учредявахме преди години, моята мисъл и тогава и сега не се е променила и тя е в областта нямаш такова нещо. Институцията работи по един канон, организацията работи по съвсем други адаптивни методи. Аз ми се налагаш да пътувам всяка седмица до София, защото се свързах с такава фундация, която беше в София, с такива терапевтични срещи, с психотерапевт, където ти искат хем да изкарат най-лошото от тебе, за да направят място за най-доброто от тебе. Книгата е структурирана по много интересен начин. На моменти ти буквално разказваш своята история, на моменти вкарваш някаква романизирана история, след това даваш оценка на специалисти, в края на книгата даваш и дори стигаш до правната страна на въпроса. Въпреки че тя не е дебела книга, но се чете трудно не защото е малко страници, а заради историята, която е разказана. Ако трябва да дам някаква обратна връзка така след време, след като излезе тя на бял свят. Аз си казвам шедьовър, защото това е смелост. Значи, след ще мине време, изобщо няма да е важно, надявам се. И всички да са прочели, който иска да ни я чети. Не е в това въпроса. Начинът, по който, както ти в началото на разговора ни казваш, да издадеш нещо, да направиш. Това те поставя в една отговорност, когато си готов обаче. И вече когато пък си готов и искаш, и имаме бюджет за това, това, така се прави. В смисъл, ти не пиарстваш тук, защото не гледаме тук Марина Ангелова, коя е, а по-скоро гледаме ти можеш, какво можеш, защо си го направил, откъде пък тази смелост. Обратната връзка тук е, че всъщност много така бяха разтърсени аудиторията. За повечето хора сякаш нищо не е станало. Аз винаги съм казвала, обществото никога няма да ни прости смелостта да бъдем себе си. Характер тук се иска на моменти. Щастлива съм от факта, че когато съм я писала, я писах с надеждата на никой да не му се случва това. И ако може на някой да му се помогне още докато е в такъв период да изтрезнее, както се казва. Затова сме сложили психолог и юрист да подплатят. Защото наистина се получават когнитивни изкривявания, когато жертвата е сама с насилника, предвид наслояването на това психологическо насилие. Издаването на книгата става благодарение на финансиране. Хубаво е да се казват донорите, които дават възможност за това и моля те да го направиш. Добре. Книжката Ти можеш е по проект, на който кандидатствахме. Проекта се казва Има път, заедно можем. Така че БФЖ и Европейски съюз тогава ни одобриха този проект. Той беше вече преди година и половина.
И бяхме сложили една от дейностите точно, нали, на издаване на книгата. От всичко мен това най-ме радва, защото аз не можех да повярвам до последно, че това нещо види бял свят. Хубаво е също да кажем, важно е, нали, че тя няма цена, нали, защото много хора питат колко струва, откъде да си я купим. Книжката е по проект и изобщо е насочена към целевата група. Тиражирали сме я в доста брой. Другото, което е, но мен с текста не ми беше трудно, въпреки че искаха редакторите да сменят и да направят нещо съвсем различно, аз казах твърдо не, защото помислих си, че това ще избягам аз от моята автентичност. Тая дума само не бях споменавала, но тя е след смелостта другото важно нещо. Ние сме родени за нещо на този свят. И ако си го намерим това, което да е в полза и на някой друг, това е прекрасно просто. И ние получаваме една удовлетвореност, която е от нас към света и обратно. И това е много повече от което си мечтаем. Преговаряме даже някой да поиска да снима филм, вече там могат да се измислят художествените литератури. Много искам да покажа първата страничка. Е от една девойка наша, която ни я нарисува. Може би ще е интересно на зрителите, че си мислят къде да ви намерим. Пък ние почти не можем да се докопаме до офиса поради нашата мобилност, поради нашите неща, с които се занимаваме и често пъти не всяка жена може и трябва да дойде при нас. Така че има моменти, в които и ние ходим. И дали е по нейното здравословно състояние, дали е с индикация, че насилника чака някъде наблизо. За мен е много важно екипа, нали, да е подсигурен. Това е професия, работа, неща, които са специфични и ние сме малък град и не всеки ще дойде, нали, да работи такова нещо. Така че от изключително значение са мерките за сигурност предвид дейността ни. Да, отиваме един ден при нея, имахме, нали, среща, разговор и тя ми повери това. Беше ми нарисувала, аз дори не попитах с какво, но много ми хареса, защото реално тя е разбрала, нали, че трябва да се бори да понесе отговорност за собствените си неща. Да понесе отговорност е много точната дума. Дай Боже отговорност да понасят и хората, които причиняват насилие и то от съдебната система на страната. Благодаря ти за това интервю. Виждам, че не само можеш и не само си получила силата да полетиш, но ти вече се носиш в големи висини. Не, аз съм на принципа, и летиш с лекота. Да търсим лекото, а не високото, е моето мото. Лекото не означава мързеливото. И лекото означава крехкото, финното, автентичното. Винаги да намираме много нови възможности, обаче така да прецизираме разумно и да не сме материалисти, да не сме егоцентрици, да сме малко по-обрани, да обръщаме внимание на близките си, да си ги обичаме, да си ги ценим, защото семейството е единица, от която тръгва всичко. Сега нямаме, нали, възможност да сме всички хора предвид цялата динамика и обстановка в света, нали, винаги спокойни, но поне да се стараем да опитваме. То трудно се получава, виждам го. Трудно е, но не е невъзможно. Добре, благодаря ти много. И аз благодаря много.